Георги, благодарим ти! Ела, заповядай при нас! Чакай, че тук има постери, преобичаме те и надолу не виждам. Люлин също пише. Люлин също обича Прея. Преобичаме те, чай да го взема. Здраво! Аз обичам много. Аз дай го да го покажа. Аз го казах и миналия път. Прекрасна бленда. Нека да изчакаме да прочетем тук какво става. Извинявай. Да не се разсегвам все пак. А какво е това? Вестник над 55 задраскан. Бре, обичаме те, Люлин също. Това разчита така, нас. Така, Здравко. Прекрасна бленда. Много ми беше интересно да те чуя да пееш на български, но ти имаш време, имаш много да учиш. На български с доста прозодии, доста грубо звучиш на български, защото ти пееш, ти пееш предимно на английски. На английски пееш прекрасно. И блендата ти е такава. Но някакси не си убедителна на български, защото имаш доста прозодии. Какво е това, извинявай? Прозодията е, когато ударението не се слага. Където е на дуб. Сега. Така, това е едно. Но това дава известна грубост в пеенето. Аз казвам моето мнение, не искам да има коментари. Другото нещо, което е, липсва ти вокалната постановка. Ти се опита накрая, влезе много хубаво, разкошност, това е прекрасен тембър, но на високия тон ти беше интонационно неточна, беше ниска. Не казвам фалшиво, защото разликата между ниска, подчинено на емоцията, и фалшиво е огромна. Фалшиво е, когато не си в акорда. А ниска е, когато по емоционални причини или поради вокална недостатъчност, просто си някъде около четвърт тон. Така беше в един момент на високия тон. Нека да бъда откровен. Иначе си прекрасна. Аз те обичам. Люси! Има участници, при които за мен си струва да се говори за технични грешки, за технични недостатъци. Ти си участника, при който за мен е трудно да го правя, защото аз виждам само едно сърце, една душа на тази сцена. И като зрител и като жури, аз приемам една емоция от теб, която ме изпълва с едно чувство, което ми е дори предостатъчно. То ме дори натоварва, защото е достатъчно добро. И ми е трудно да ти давам оценки, свързани с техника, защото аз съм сигурна, че ти това го знаеш и че с твоята учителка Алис Боварян сте говорили за тези неща. Затова единственото нещо, което аз мога да кажа, е, че на мене просто ми струва емоцията, която ти носи за себе си. И не забравяй, Люлин! Никога не забравяй там, откъдето си тръгнала. Защото това е емоцията, която те кара да се бориш. Знаеш ли, Прея, много малко певци... Много малко певци могат да ме накарат да настръхвам, а ти ме караш да настръхвам. Аз го видях. Аз го видях. Ето, аз съм... Сега, някакви неточности, примерно 98,6% ще дадем за пеене, нали? Сега ще ти кажа нещо. Мене пък ми харесва как фразираш на български. Ти фразираш изключително модерно на български, защото... Благодаря. Да не забравяме, че имаме светли примери, които ни набиваха в главата, че музиката правила чудесата, музиката и само за мен. Бъди само за мен. Да бъдем честни, музиката ли прави чудеса? Не, ти фразири си по този начин, па музиката ще си каже, ти го правиш добре. Аз в петък не бях. Много ми липсваше. Само искам да ти кажа следното, тъй като постоянно се балтави тая история с старото поколение, класиците, не знам, страшните поти преди малко видях да се говорят там, как ние поддържаме класиците, а пък не поддържаме младите, страшни глупости, нали, които са. Само едно искам да кажа аз. Първо, на мен изпълнението ти ми хареса страшно много, но има едно нещо, което искам да ти кажа. Ако в петък си беше избрала една соло балада, обещавам ти, че ти сега нямаше да бъдеш на елиминации. А не онова подскачащо нещо, което не ти дава на тебе да се разгърнеш и да покажеш на тези, които са те номинирали, какво можеш. Благодаря ти, Фънки. Не знам какви са тия смърфове,
Да ги вижда Петя Милклиева, но ние до Прея изглеждаме точно като смърфове. А, аз с брадата съм татко. Затова сега ще изпратим Прея с аплодисменти. Благодаря ти. Уважаеми зрители, след малко шоуто ни продължава с последният номиниран за тази вечер. Кичка Бодурова. И нея, и на нея ще ни помага без десъщия Коцето Калки. Алелуя, Коце! Ще видим също едно много поучително видео на тема Кичка Бодурова, Пети Боюклиева и Звездоманията. Но всичко това след рекламите по ТВ7.